Дочакахме момента в този договор да влезе в сила и много хубаво, че първите мъже на двете държави веднага са си организирали тази среща. И очакваме всички хора с нетърпение техните виждания за първите стъпки, за реализиране на този договор за добросъседство. Има толкова много области, в които трябва да се започне да се работи и важни са наистина първите стъпки. Аз си мисля, че нещата свързани с икономическото сътрудничество, нещата свързани с транспортните връзки, нещата свързани с обмена на учени, студенти, това са посоките, в които според мен двамата президенти сигурно ще обсъждат и очакваме с нетърпение резултатите от тях. Вижте, напоследък нашата църква прояви хубава активност и посреща одобрение с стъпките си, като почне с отношението към Цариградската конвенция, като се започне с това, че се съгласи да бъде приемна майка на Македонската църква. Може би те се готвят да направят заедно съвместно молебен на гроба на Гоце Делчев, след като има двама наши митрополити. Може и това да се случи, това ще бъде един хубав знак. Миналата седмица бяхме на гости при нашите колеги в Скопие. Двамата председатели на академиите водеха тази среща. Основната тема, в която дискутирахме, този договор за сътрудничество, по какъв начин двете академии още по-силно да подтикнат сътрудничеството между двете държави. Решихме 11 май, Дена на светите братя, отново да бъде честван заедно с двете академии в София. Преработихме нашата програма за тази година така, че да бъдем по-активни не само в областта на науката, да бъдем активни в областта на хуманитарията, в областта на културата, да помислим за съвместни изложби, да направим и така да се направят срещи между млади хора. И мисля, че това, което сме си поставили, както сме го правили двете академии, ще го изпълним.